Здравейте, аз съм дядото на Рос и сега ще играя вместо него на зал. Тук е и дядото на Тошко замче без тръба. Кажи здрасти дядото на Тошко. Здрасти. Не мога повече, хора. Та игра не знам колко от ми направи. Вау. Това е доста трудно. Айде! Надолу! Защо не отиваш надолу? Добре. Така, ми здравейте, хора. Не съм дялото на Рос. Но пък за сметка на това... Айде! Оу. Но пък за сметка на това съм Рос, оригинала и... Оф, няма да се мъча сега да го взимам това. Днес е събота, бая мрачно време, аз не го очаквах. Не прави глупости. Доста мрачно време е навън и... О, след една хубава леща, викам малко да направя едно клипче. To kill patients with general mental disorder. Благодаря на всички, първо на хората от YouTube, 49 абонати имам, много се радвам. Не съм го очаквал, често казано, но всъщност аз доста абонати имам като цяло. Имам предвид първите дни, но се записам някакви епизоди, които не качвам после. И на хората от VBOX, където имам около 170 приятели, вау! Благодаря ви, наистина. Така, сега... Shit. Оу! Оле! Ето го. Би си избри цъвката. Така, тук има отрова в тая страя. Аз бърла в стая. О, не. Не. Както знаят някои, това е доста кофти ми. И ако не успея, съвсем скоро ще умра. Йес! Йес! Точно браво! Така. О, добре, би си спринцовката. Устройте ми! Така, сега ще опитам да го взема това. По принцип изглежда лесно, но... Май не е чак толкова лесно, но май е лесно. Така, о, ще взема револвера, това е перфектно, защото ще ги убивам поне от първия път. Нали, няма се мъча да ги убивам, да ги бия с някакви тръби глупости. Имаш нещо против моята тръба, ли бе? Не, Раташе. Така, ето ще не взема хуен. Аха, значи насам ще се ходи, все пак. Радвам се, че на някой ме забавна играта. Ооо, това малко позачака друго, нека да пода. Но все пак то ще е тук и се опитва да ни... Сега тук да не я трапне къде. Така! Улед, уледо! Кинке, кой неко? Кинке, линке, минге, линке. Да, това беше от Пюди. Ако не знаете, чай се. Тук нещо се не ми харесва. А пъзъл! От кое не се къпал? Така. С F5? Добре, ти си много зъл. Браво, Таше. Така, влизаме в поделението. Тук отново имаме...
Бе, Озо от Магиркът. The famous Jigsaw Killer has revealed what happened to missing game journalists from around the world. At an April in Los Angeles, he will give them a glimpse of what will come for this next series of re-education for them. Gather together, journalists, we'll see a video game, but the game will be there. Така. Нещо полезно. Ножици. Не. Вау. Това не е тръба, че да я взимам. За револвер. Единствено тръбата се заслужава. Много бих искал да убия някой този револвер. Добре, айде... Айде, затваряй. Айде. Так, о, не. Тук ако падна, знаете ли къде ще се върна чак? Тошко! Не, Тошко! Роса се съмняв мен! О, не. Вече му съмняваш. Така. Имаме комбинейшен лок тук. О, 206! Нали? Е, о, не! Не мърдай! Не мърдай! Не мърдай! Не мърдай! На колене! На колене ти казах! Съжалявам! Какво стана? Вау, избухнам... Избухнам от това в ръката. Точно до мен. Така. Вау, какво сладко, какво сладко мебенце. Сега много ще е хубаво да намеря някоя... спринцовка. О, бегов пъзъл с 2-2. Йея! Готово! Така, сега обаче какво ще правим? Трябва да има Health Hypo задължително. 4. Сега мисля да започна една игра между другото. Чест казано, записах си и Asterix Olympic Games. И мисля да я пробвам. Изглежда доста интересно и ми напомня на Mega Madness. Рос, не говори сега с други игри! Займаш мен! Нали, ти ме обичаш? Всеки те обича, то ще е. Няма такъв човек, който да не те обича. Освен хейтерите. Хейтерите! Защото съм ги... Той знам, то ще е... Да не ги излагаме сега. Затова са хейтери. Опитаха се от много големия. Тихо сега, то ще е по-тихо. Добре, извинявам се. Добре, айде, сега дясно или ляво? Онче, бонче, чубе, напряче, развърши, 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 развърши. Вау, нищо. Не знам дали забелязвате или само аз го забелязвам, но има страшно малко капани вече. Цапалка, тук някой си ми е взел нещото. Така имам Health Hypo, това е хубаво. А, тук не бях ли? Аз бях тука. Вижте тука, дед го обезвредих, дето ви обяснявах за това. Май в миналия епизод беше. Къде ме вони тая? Не, какво сладко бебенце! Леле, хора, връщам се. А как се тази пъцепят? Ще се върна малко, защото си спуснах револверчето е... Баси. О, разново стъп. Ей, някой ми напомни. Точно си мълчи, защото не знае каква е думата за... Браво, тоже. Даже не се сещам къде беше това нещо. О, съжалявам, хора. Просто... О, не...
Така. Къде е the fucking револвер? Ето го. А! Изчезнал е! Че... Ай... Честно? Не, честно не е изчезнал. О, хора... Яде бе колко време имам. Ай, още малко. За все пак... Не. Какво пиш тука? Pieces to... как пожах? Как ще ги бия? Ако доле някой да ме бие, сега направо ще ме чупи каската. Ми... Сега да се надявам поне да намеря някакъв... Някаква тръба. Всеки знае, че ще е добре. Разко? Не! Майд, не трябваше да се връщам за този пистолет. Я, бе, сега ще ми върне. Така, от тук където взех това, окей. Да, всъщност съм напред. Айде, дай надолу. Жалко, че не може като Дико Белик директно да слеза долу. Айде, дай надолу. За тези, които се чуят дали се заслужава играта, определено се заслужава, но е готина. Да, сетих се. Ще взема... Патерицата! Тошко патерицата! Лука, не се бави с мен вече! Нага. Добре, последващия чекпоинт спирам. Защото стана доста дълго и... Удвет! О, не! Точно намери си патер... тръбата, защото звучиш като момиченце. А, не звуча като момиченце. Така... Чекпоинт, ай хора, тук спирам. Надявам се да ви харесва този епизод и спирам до тук, чао!